Up next, it's Paw Patrol on Nick Jr. The bravest of all heroes are back as the Paw Patrol save the day in brand new adventures. And don't miss Chase on the case with his loyal search and rescue pups by his side. So when trouble calls, they suit up, roll out, and ride to the rescue. Catch brand new episodes of Paw Patrol, including the search and rescue pups. Coming soon, only on Nick Jr. Hold on to your hard hats. Rubble and crew have a brand new pup grade. Whoa! The Backyard Zoomer is here. Whoa! It's gonna help our crew build their greatest creations yet. You won't believe what it can do. Don't miss brand new Rubble and Crew. Coming soon on Nick Jr. Това беше рекламата по Ник Джуниор. На Хелоуин заклинанията оживяват в количката. Кой от вас да поръчвал нещо от Озон? Потопи се във фантастични светове с код за 20% отстъпка на книги. Намери и още заклинания за над 30 000 продукта с до минус 50%. Лесен за приготвяне. С бързо действие. Отново в играта Stylol Hot. Лекарствен продукт без лекарско предписание за възрастни деца над 12 години. Преди употреба прочетете листовката. Движения като тези могат да доведат до протичане. Ново Памперс Пант с система за задържане и защита с нови 2 пъти по-широки маншети, които предотвратяват протичането отстрани, и джоб, който спира протичането от към гърба, за да са защитени, както и да се движат. Памперс. Алора, с екстракт от пасифлора инкарната, доказано ще се погрижи за спокойствието ти през деня, а след това и за съня ти. Спокойни хора. С Алора. Мечтаеш ли за меко докосване? Открий новата формула на Семана Супер Софт. Със специална технология за лесно гладене, супер мекота и дълготрайна свежест. Семана Супер Софт, за да гладиш с лекота. Възпалено гърло? Време е да отвориш очи. Вземи Неоангин с троен ефект. Лекува възпалението на гърлото. Бързо облегчава болката. Ефективен срещу причинителите на инфекции в устата и гърлото. Неоангин. Експерт при болки в гърлото. При болки в гърлото – Неоангин. Неоангин без захар, Неоангин череша. Лекарствени продукти без лекарско предписание за възрастни и деца над 6 години. Преди употреба прочетете листовката. При сухота в гърлото и устата вземи Неохидро. Когато и да се събудя, денят ми започва свежо и с настроение. Навсякъде с мен Билка ми дава увереност и самочувствие. Какъвто и да е денят ми, завършва с удоволствие и наслада. Всеки ден Билка е до мен. Биобаланс капки е последно поколение симбиотик с комбинирано действие. Благоприятства храносмилането, имунната система, развитието на костите и зъбите. Здравето е въпрос на баланс. Мислиш, че си в бяло, докато не видиш бялото на новия Savex Premium. Мощният комплекс White Boost прави прането видимо по-чисто, видимо по-свежо, видимо по-бяло. Новият Savex. Виж разликата. Урогард – натурален продукт с синергична формула. Урогард подпомага пикочните пътища с патентован екстракт на американска червена боровинка и 3 вида пробиотични бактерии. Урогард – в хармония със себе си. Пес Патрул е готов за действие! Когато къпането стане скучно, Пес Патрул го прави отново забавно. С новите шампуани Тео Кидо и любимите герои. О, и мирише толкова яко! Опитайте новите шампуани и течни сапуни Тео Кидо. Кой е Куинс? Аз? Ти? Ние? Те? Всички сме Куинс. За по-добър вкус на вашата трапеза. Запушен нос, хрема, болка в синусите. Искаш само да дишаш. Препоръчайте ми нещо. Веднага Синолан Експрес.
Не просто отпушва носа, а лекува хрема и синузит. С мента, евкалипт и още билки, Синолан Експрес елиминира вирусите и бактериите, облегчава болката в синусите и помага да дишаме спокойно. Един спрей цели 140 впръсквания, без риск от привикване. За големи и за малки. Синолан. Дишай спокойно. А сега реклама по Ник Джуниор. When your kids are on a mission with Paw Patrol, they'll develop valuable social skills like teamwork, problem-solving abilities, and learning to be helpful. Paw Patrol,